Здравейте на всички! Искам да ви приветствам с добре дошли на поредната ни среща разговор с господин Валентин Кардамски. Преди да започнем да разговаряме на горещите теми от ежедневието ни, бих искала с няколко думи да го представя, въпреки че Сдружение Завет добре познава господин Валентин Кардамски. Това е най-добрият художник сред журналистите и най-добрият журналист сред художниците. Безспорно, аз си направих труда така да прочета малко по-обстойно за неговата автобиография. Наистина е нарисувал уникални творби. Някои творби съществуват в частни колекции в цял свят: Холандия, Белгия, Франция, Русия. Един човек със сърце и душа, който рисува и който мечтае за по-духовни политици. Последните години господин Кардамски всъщност създаде един сайт критично, който е изключително обективна, бих каза една от най-обективните медии, където се дава простор и поле на наистина една независима журналистика, една различна гледна точка. И преди да дам думата на Краси Озунов, който ще води тази среща, бих искала да спомена, че последните години господин Кардамски рисува половинката на лицето на народа. И там той казва, че най-лесно е нарисувал гнева в очите на народа. Казва, че му се иска след време да нарисува и другата половинка и тя да бъде позитивна. Тъй като за мен той е един изключителен визионер в политиката, може би ще имам приоритета да задам първия ми въпрос към него. Кога ще дойде това време, в което той ще нарисува другата, позитивната половинка на лицето на народа? Здравейте първо, благодаря ви. Здравей! Труден е този въпрос. Той обхваща в себе си доста аспекти. На първо място обаче ми се иска да кажа, че българина е гневен не само на политиците, не само на ситуацията, в която е потопен, но почва да бъде гневен и на себе си. Заради нерешителността, заради апатичността на много от представителите му. Не знам дали е вярна тази реплика, която приписват на Левски, че българина чака свободата му да му бъде донесена в къщи. Перефразирам памет. Принципа на българина е: ние ще го направим, но под ние разбира другите. Всеки мисли така или повечето. Иван си мисли, че Петър ще се вдигне на протест, ще вдигне глас. Петър си казва: Иван сигурно го е направил. Този принцип другия ще го стори, пък аз ще стоя на дивана и ще наблюдавам, но ще одобрявам. Показва всъщност не само, че сме се превърнали в една аморфна маса, която е обединена единствено в негодованието, но ми се струва, че ние започваме да отстъпваме от сериозни ценности. Най-вече от ценността да държим на сплотеността, ако можем да го наречем по този начин. Но убедеността си, че можем да постигнем нещо, на вярата, че и след нас трябва да има свят, който да бъде за децата, и отстъпваме на убеждението, че след нас и потоп. Как да нарисувам тогава другото щастливо лице на народа? Мога да нарисувам самодоволното лице на някои части, маси от народа, но щастлив не мога да го
Това е форма пак на оскотяване и тя беше целенасочена политика към българина, за да го сложат на операционната маса и да ампутират волята му. И стръгнаха я без упойка. Тези, които бяха по-вироглави, ги мачкаха. Тези, които бяха чели повече книжки, им показаха, че четените книжки изобщо не им гарантират добър живот. Само погледнете сред вас колко са висшисти, специалисти, експерти и то сериозни, дори от най-малко. Но не останаха тук. Ама защо? Това, че не могат да изхранват семействата си е постфактум. Защото държавата им каза, че няма нужда от тях, защото твърде много разбират, твърде много знаят и единственият шанс да могат да продължат е да мълчат. Аз познавам доста хора, които се страхуват включително да лайкнат пост във Фейсбук. Било защото са на държавна работа, било защото са във фирма, на която шефа им е зависим от държавата, от обществените поръчки. Че как ще лайкне? Дори всъщност и да не му направят проблем, вече цензурата, която си налагат хората, гарантира на управляващите, на тези хунвейбини, да мародерстват и да ликвидират бъдещето на цялата страна, за да гарантират единствено собственото си благоденствие. Но лошото е, че народът с нелайкването, нехаресването, отбягването да признае нещата дори вътре в себе си, гарантира, че ще се случат необратими процеси. Тези, които надигат сега глава, рано или късно тези глави ще бъдат съборени. Нямайте съмнение, ще измислят начин. И тогава всъщност ще падне и последния глас, който е ясен и явен и не се притеснява да говори за това, което се случва. Тази втора половина на народа е рано да бъде нарисувана. Благодаря ви за отговор, господин Кардамски. Добър вечер от мен. Красимир Озунов, Сдружение Завет. Здравейте. Готов ли сте да се впуснем в заешката дупка на сгъстените геополитически събития? Дайте да опитаме. Дайте да Дано да не опитаме. стане каша. Добре, нека да започнем с събитието, което оформи последните 10 на дни. Терористичния акт в търговския център Крокус в Москва. Какво е вашето мнение по въпроса? Имаха ли достатъчно време да реагират и бяха ли предупредени реално властите в Москва? И какви ще са последствията за колективния Запад на фона на очертаващите се така, подсказки, че най-вероятно те ще им бъде потърсена отговорност по един или друг начин във времето? Много хубав въпрос с няколко подвъпроса в себе си, които според мен изчерпват темата. Терористичният акт, атентата, който беше направен, постави няколко въпросителни. Първата, беше ни казано, че това били бойци от Ислямска държава. Няма да се впускам в подробности, защото редица експерти вече казаха, че това са хора, които имитират по-скоро поведение на бойци от Ислямска държава. Фактологията е достатъчно убедителна в техните аргументи. Те не са. Определено не са. Дори хора, които не са толкова дълбоко в нещата, какъвто аз не смея да твърдя, че познавам достатъчно много ислямския фундаментализъм и неговите проявления. Има си сериозни експерти в България. Това, което се случи в Москва като атентат, показва, че тези хора не са такива и доста, как да кажа, примитивно действат. Те не следват доктрината им. Какво се крие обаче за този атентат е по-важно. Атентата без следствие, той е бил подготвен от кураторите си много преди да се случи. Беше казано, че е трябвало да се случи малко преди изборите в Москва, когато е трябвало да пее известната в момента руска звезда Шаман и залата й се е пукала по шеловете. Това не се е случило, поради какви причини можем да гадаем. Случи се след изборите. Това, което се опитват кураторите да покажат на руското общество е, вие си поискахте Путин да гласувате с толкова много проценти и толкова убедително, така ще бъде от тук насетне. Не, няма да бъде така.
определено Путин няма да го допусне. Тоест, терористичният акт целеше да има психологически ефект, който да е насочен към руското общество. Западът през цялото време на медийната кампания, която водеше по време на войната на територията на Украина, войната между Запада и Русия, подчертавам, беше, че Путин е сатрапа и хората не го харесват. На провелите си избори стана ясно, че руското общество е абсолютно консолидирано зад своят президент и му гласува възможно най-големия процент, откакто той взема този пост. Мантрата Русия не го харесва се провали, опитът на либералите да я наложат също се провали с гръм и трясък. Тоест има грандиозен провал на кураторите. На следващо място Путин много ясно заяви, а и руските политици, че трябва да има много сериозно отмъщение на това, което се случи. И то ще се случи под една или под друга форма. Опасявам се обаче, че тези, които извършиха атентата, или по-скоро, които бяха го организирали, замислили и т.н., не си дават сметка за последствията, които ще има този атентат. Предстои Олимпиадата във Франция. Това може да предизвика от тук насетне ответна реакция. Франция не бива да лежи на своето рамо. Редица хора съветваха: не отивайте на Олимпиадата, а френските служби помолиха самото начало на Олимпиадата, което е официалната част по откриването, да отпадне. Това ще е първата Олимпиада в историята, на която ще е отпаднала официалната тази така пищна част, която дава характер и карва самата страна, която е домакин на преден план за нейните възможности и нейното величие, така да го кажем. Но тъй като вече всички заговориха за това, че е възможно да се случи терористичен акт на Олимпиадата, струва ми се, че е възможно тези, които, защото нямам съмнение, че има хора, които искат да направят такова нещо, ще направят терористичен акт много вероятно на друго място по същото време или малко преди самата Олимпиада. Това ще доведе, струва ми се, подозирам, до абсолютна фобия и паника, защото всички медии ще гръмнат, всичко е под заплаха и това ще провали Олимпиадата във Франция. Ако не се случи преди, а се случи по време на Олимпиадата, някъде на друго място, може да бъде във Франция, може да бъде и в друга западноевропейска държава, това пак по същия начин ще напрегне до краен предел нервите и на организаторите, страховете на хората и на обществата като цяло. Кутията на Пандора е отворена. Малко преди Нова година и пред вас имах възможност да кажа, че очаквам 2024 година да бъде най-опасната след Втората световна война. Случилите се събития в концертната зала в Москва, истерията на Запада, която беше показана, още повече видяното от всички абсолютно неуважение от Запада, защото те изказаха изключително стоховато съболезнования и към руския президент, и към руския народ. Фейсбук не рафинира съобщенията, които изразяваха задоволство и щастие от крайните русофоби за месомелачката, която е, показа, че ние, обществото в момента, съвременното цивилизационно общество е силно разделено, а това разделение идва наред да ни покаже, че тези, които се опитват в момента да дирижират обществените нагласи, се провалят. Никой не одобря факта по суховатия начин, по който Запада показа равнодушието си всъщност към Русия и към руския президент. Защото в такива моменти, независимо от нагласите, човек трябва да се остане под някаква форма човек. Кутията на Пандора, пък, както казах, е отворена и от тук насетне можем да ставаме свидетели на редица атентати, които могат да променят от тук на геополитическите процеси. Само мога да кажа, че това е началото. Предстоят европейските избори. Това беше до изборите в Русия. И то избори, които неолибералите, които либералите също и Запада като цяло най-малко можеха да контролират. Освен, че понесоха огромен удар. Тепърва изборите, които ще се провеждат за Европейски парламент и изборите, които ще се провеждат в Съединените американски щати,
ми подсказва, че е възможно да се стигне до много по-големи сътресения и много по-големи инциденти и терористични актове. Господин Кардамски, кой мигна първи след атентат? Беше изключително странно едва 55 минути след, още докато всъщност течаха събитията в търговския център. Американският естаблишмент побърза да излезне с официално изявление, че те нямат нищо общо с атентата, както и нито един от техните партньори, включително Украина. Това беше изключително прибързан ход. Показва ли липсата на капацитет в естаблишмента и изобщо какво е тяхното ниво, за да направят такъв прибързан ход и какво издаде той? Не Защото само това. най-вероятно говорим за прокси атентат. Нали? Използване на А, прокси да, ресурси. точно така. Не само това. Съединените американски щати заявиха, че са били предупредили на 8 март Москва, че се готви атентат, след като те, или по-скоро преди това, малко преди това, след като на 8 струва ми се март, Американското посолство в Русия излиза с съобщение да не се ходи по концерти в големи молове, зали и т.н. Което означава, че те са знаели за това, но Москва излезе доста, как да кажа, възпитана в тази ситуация, както винаги е била в дипломатическо отношение, като каза, без да посочи конкретика, че самото предупреждение, което е било направено от службите, не е било пълно. В последствие излезе, мисля, че в Guardian информация, ако не ме лъжи паметта, трябва да проверя, в сайта съм го писал, че всъщност не са посочили нито дати конкретни, защото са се притеснявали, нито пък хора, защото са се притеснявали американците, че ще си разкрият шпионската служба, която е в Русия. Тоест, те само са намекнали, че се очаква някакво събитие, като за този намек не е имало почти никаква конкретика. Дали всъщност се издадоха с това? Вижте, аз ще го кажа. Много хора избягват да го казват. Нали нямаме съмнение, че ако някой е организирал този атентат, то със сигурност да се случи и то в Москва, при техните служби и прочее, че за това стои много сериозно разузнаване. Това не може да бъде българско разузнаване, нали разбирате? В смисъл не е сериозно и разбира се, който първи вдига ръка и който, както вие отбелязахте, първи мига, казва аз не съм и ние започваме да се съмняваме, че точно ти си. Дали всъщност има пръст в цялата работа британското разузнаване? Дали има пръст в цялата работа, т.е. служби, прощайте, дали има в цялата тази работа Америка? Ние можем да гадаем, но всичко това сочи на Запад. По този повод един уточняващ въпрос мога ли да Mm-hmm. задам? В седмицата, което беше новина, която някакси мина между капките, но тя всъщност е много значима. Вие говорихте за кураторите на събитията в Украина и изобщо хората, оформящи американската външна политика през последното десетилетие. Кралицата на този процес, Виктория Нюланд, тихо беше отстранена. Пенсионирана. Даже не отстранена, пенсионирана, което е още по-значимо. Смятате ли, че тя беше побутната да слезне от потъващия украински Титаник или сама скочи от него? Четох подобна теза, струва ми се Пепе Ескобар беше написал, че с това показват в момента на Виктория Нюланд, че вече спира да се занимава с Украина и се насочват в друга насока. Американски щати, в това число и НАТО. Дали ще спечели Тръмп, дали ще спечели Байден, в което почти не ми се вярва, политиката на Съединените американски щати се променя и тя е обусловена от това, че те са в икономически задълбочаващи се процеси и единственото нещо, което ги интересува в момента, не е да го газват на Зеленски, защото разбраха, че тази война тотално се е загубили. Въпросът е максимално да минимизират щетите за изборите и до тогава ще дундуркат, така да се каже, Зеленски, стига той да не проговори, защото се опасявам, че най-големият им страх в момента на американците е, че Зеленски ще му избият нервите, просто няма да успее да се овладее. И най-лошото, което може да се случи с тях, не просто, че да речем Русия ще завладее още някаква област, а че Зеленски ще проговори. И ако Зеленски проговори, тогава ще се случат невъобразими процеси. И дали те ще заявят, че той е психически неуравновесен, че той употребява не знам какви субстанции, няма да има абсолютно никакво значение, защото светът ще вземе под внимание думите на Зеленски. Относно Нюланд, по-важното е, че след отстраняването няколко дни по-късно, доколкото аз разбрах, тя заявява, че тепърва ще се случват неприятности на Русия. Дали това е имала предвид с атентата, който се случи, не мога да кажа.
Но още по-интересното е, че нейният наследник, който беше сложен, той е най-големият специалист по близкоизточните въпроси и най-вече Китай. Известен е с това, че никак не обича Китай. И по този начин, като използваме отново този глагол с намигването, струва ми се, че Съединените американски щати ясно показаха на къде от тук насетне ще насочат всичките си усилия. И това не е Украйна, подчертавам, че това ще бъде Китай. А, Това със сигурност не се хареса и на европейските лидери, защото това, което прави в момента Вашингтон е под крилото на Демократическата партия. А онова, което ще направи Тръмп, той вече го заяви и те го знаят. Той ще остави изцяло сметката на Украйна на Европа. И другото, което е, ако не разтури НАТО, което трудно може да се случи, ако трябва да сме честни, той просто ще каже, искате НАТО, заповядайте, ваше е, на сметката ви е. Въпрос от Тодор Красимиров. Има дигната ръка. Здравейте, господин Картански. Чуваме ли се? Здравейте, да. Да. Задълбавайки малко точно в тази тематика, аз имам един такъв въпрос, който от доста време си го задавам. Имайки в предвид Хенри Кисинджър, каква школа изгради от хора, познаващи психологията, менталитета и абсолютно всички процеси в тогавашния Съветски съюз и в последствие Русия. Искам да ви попитам, какво е вашето мнение и на база абсолютна некадърност, малоумие или насочване на процеси, в момента анализаторите и хората, които, както вие ги нарекахте куратори, говорят за Европа, са точно такива, каквито са, абсолютни непознавачи и хора, които не могат да направят анализ. Ние не говорим за един дългосрочен период от една, две, три години, примерно в един краткосрочен план в следващите 6 месеца. Нема никой в Европа няма толкова акъл, за да разбере, че след един такъв атентат, който за мен е просто брейкпойнт на всичко, което се натрупваше като напрежение, нема никой не осъзнава, че ще има сплотяване на обществото и от тук нататък прошка няма. Не веднъж и два пъти руската армия е акостирала на края на всяка една война, било в Париж, било в Берлин, било на други места. Можем да се върнем и още по-рано с шведската война. То това ми е въпрос. Това на малумие или на... Разбрахте ми въпроса на какво се дължи всичко това нещо? Господин Красимиров, нямайте съмнение, че няма държава, в която да няма и сериозни експерти. Друг е въпросът доколко те биват чувани от политическата им класа. Но има и още нещо. Европейските лидери и европейската политическа класа започва да се маргинализира в някаква степен от кураторите си от Вашингтон. Обръщам внимание, че вероятността да са знаели европейски политици за предстоящия атентат е малка. Ако имало някой, който да знае, това вероятно е Лондон. Вероятно, в някаква степен казваме Берлин, макар че с изтичането на тези записи, които бяха от техните генерали, започвам все повече да се съмнявам. Аз визирах точно Лондон. Извинявам се, че прекъсвам, аз визирах точно Лондон. Точно. Възможно е Лондон да са знаели. Дали са част от целият процес, аз не мога да кажа. Макар че всички твърдят, че ако има служби, които да работят най-добре с ислямските страни, които са в Азия и в Африка, то това са службите на Великобритания. Има дългогодишна практика. И то доста добра. Но се връщам на другото, което ми се струва да е по-важно, и то е: забележете, че на този етап ние имаме абсолютен хаос в поведението на европейските политици и бих казал дори истерично поведение. Струва ми се, че те разбират на къде са тръгнали нещата и колкото и да са се опитвали да ги убеждават подчинените на същото ядро либерално към Вашингтон съветници, не са слепи. Преди
близо месец, Емануел Макрон, президента на Франция, заяви, че е готов да се изпращат, че трябва да се изпращат войски от НАТО в Украйна да се бият срещу Русия. Решението никак не беше посрещнато добре. Първият въпрос е защо той го направи. От известно време се наблюдава, че като че ли Олаф Шолц и Германия някак си биват заобикалени от Съединените американски щати по дипломатически път. Много повече внимание обръщат на Полша и ако имаше някой, който да вдигне ръка и да каже ние ще сме страната, която ще доминира в Европейския съюз като политическа сила, а това би довело там насетне и до икономически позитиви, това беше Франция. Как? Макрон пожела да бъде най-верният, как да ви кажа, последовател, така да не използвам по-неприятен термин, на Байден и доктрината на Демократическата партия, линията по-скоро, която е предприела. И се натегна. На това, естествено, скочи Шолц. Той не го прие. По-интересното е обаче, че тук скочи много яростно и Мелони, която демонстрира охлаждане на отношенията с френския президент. По-късно беше разривът в комуникацията им, докато тя беше заедно с Урсула фон дер Лайен в Киев и когато всъщност френският президент не се включи, а модератор на срещата на домакините Киев беше точно Мелони. Сиреч, френският президент показва пренебрежително отношение към колегата си Мелони, а в тази ситуация Мелони каза, че не само няма да пратят войски от Италия, а че едно такова становище не го приема. Независимо колко е милитаристично настроена Полша, полските управляващи също се дръпнаха. Има някакви такива балтийски представители, които подскачаха почти емоционално, повече от емоционално, но предлагам да не се занимаваме с тях. А господин Кардански, на база на емоционалната нестабилност на Емануел Макрон и блъфа, който той заложи, осъзнато ли е доближаването до 12 часа без една минута по часовника на Страшния съд, който завършва с размяна на тактически ядрени удари? Изобщо стъпката официално дислоциране на, както те ги нарекаха, военни групи на НАТО, които са там за да водят война, не за да инструктират. Това ли е 12 часа по въпросния часовник? Трябва да ви кажа, че започвам вече все повече да се опасявам, че вътрешно в себе си започвам да се боря с мисълта, че не е възможно да се стигне до тактически, макар и малък ядрен удар. Събитията, които се случват през последните месеци, подчертавам, че тази година е най-опасната в историята на човечеството. Продължавам да го казвам след Втората световна война и ще бъде още по-опасна до февруари следващата година, когато трябва да влезе в инаугурацията на американския президент. Изобщо възможно ли е концепцията за малък тактически ядрен удар? Възможно е, защото има и такова оръжие, но веригата, която от събития тя ще провокира, това ще провокира дори не желая, защото знам, че предаването ви се гледа от много хора и не искам да влизам в тези подробности. Само казвам, че вече започвам да не изключвам да се стигне до това, защото ако по време на разпада на Съветския съюз източния блок се съгласи да отстъпи в икономическо, в военно отношение и т.н. и да започне да преформатира своя социално-икономически строй, не виждам в момента либералите да отстъпват. Ужасно е това, което показват и демонстрират. Мога да вляза и в фактология. Усещането е за ескалация на всяка цена. На всяка цена. Или По отношение на Макрон обаче искам да ви отговоря на въпроса. Той просто искаше да се натегне на Запада, защото няма никакъв шанс. Вътре в собствената си страна Макрон е силно дестабилизиран. Десните ще покажат какъв сериозен успех ще имат партията на Люпен на предстоящите европейски избори, ще пожене много сериозен успех. Партията на Макрон обаче
ще пожене много сериозен срив, вероятно. Тоест, след европейските избори, авторитета на Макрон, според мен, ще бъде силно уязвен и от него няма да остане почти, как да кажа, този политик е към края си. И той игра ва-банк. Но Европа не го подкрепи. Между другото, поведението на Шолц беше като на човек, който първи ще се отдъхне, ако Тръмп спечели. Защото е силно притеснен от това, което настояват демократите от него да правят. Обръщам внимание. Днес изтече информация, че Германия е спряла производството на ракетите Таурус. Тези тъй лелеени ракети от Киев, с които можеше да стигне със сигурност до Москва, не ги получи. И не само това. Сигнала, който дава Германия, е двоен. Не само, че няма да ги даде никога на Украйна, стига да не бъдат смазани максимално, защото знаем, че те преглътнаха Северен поток, преглътнаха сриването на икономиката си, но надали ще преглътнат да влязат в пряк военен конфликт с Москва, което ще гарантира сриване на цяла Германия. Ние, разбирате ли, че влизаме в момента в дълбочината на конфликта на Втората световна война, но в изражение за трета с неописуеми мащаби, които може да се случи. И колкото и да показа до сега Шолц, че е подчинен на Вашингтон, той започва да проявява някаква сила и за това, т.е. на волята, или по-скоро да проявява някакво право да предявява на мнение. Затова казвам, че той ще е първият, който ще се отдъхне, ако Тръмп спечели изборите. Как разчетохте разликата в официалната позиция на Берлин с твърдението, че Таурус няма да бъде поращан и изтеклите записи на четирима висши военни техни, генерали, с които, в които в открит разговор те твърдяха, че такива пратки ще има или вече има. Изобщо това разминаване, кой държи на ръчно управление Европа в момента? И конкретно Германия? Вижте, такова разминаване може да има във всяка една държава, между генералите, между министъра и между президента на държавата или премиера, в зависимост от нивото на управление. Борис Писториус, който е министърът на отбраната на Германия, е ясно и категорично показва, че не желая да се дава повече оръжие въобще. Или ако се дава, то да бъде, как да кажа, да поддържа, т.е. да задържа поне да не е толкова яростно отстъплението на украинските войски. Всичко е насочено за това до 5 ноември, когато, ако не ме лъжа паметта, са изборите в Съединените американски щати, да не падне Одеса. До там са стигнали вече, но пак казвам, тогава може да провалят. Сега, генералите със сигурност биха искали, защото най-много печелят от една война отбранителната промишленост. Тя няма как да не работи вътре в самите армии, но няма да се занимава с редовите войски, а се занимава с генералите. Спирането на тези ракети ще доведе до тежки поражения или по-скоро до загуби, които са били калкулирани предварително от фирмата производител, концерна производител. Той няма как да не си говори с самите генерали, които много им се иска. Много им се иска да продължават да се дават пари от държавата, но на 28, струва ми се, или на 27, 28, 29 февруари на 22 година, не 23 година, точно 23 година, Шолт заяви, че ще бъдат дадени, не 22 година, 22 година беше. Края на март, края на февруари, Шолт се зарече да бъдат дадени 100 милиарда на Бундесфера за реформиране на армията. Тези пари не са дадени. И няма да бъдат дадени, защото Германия влиза също като Америка в системна криза. Тоест, те нямат тази възможност. Това е второто, което показва спирането на производството на тези ракети. Първото е, не искаме да влизаме в война с Москва, и второто е, нямаме пари. И това не го казва, да речем, една страна като България или като Румъния или като Гърция, дори ако щете, които са доста по-напред от нас. Това го казва Германия, която е икономическия мотор и политическия стожер на Европа. Тошко, конкретен въпрос? Да.
Само за секунда ще върна едно ваше изречение. Задържане падането на Одеса до 5 Ноември. мисля, че беше ноември. Да. А, има, вие следите непрекъснато информационния поток и ние се опитваме да го правим. А и то не е само анализи на различни сериозни анализатори, а и това, което реално се случва по фронтовете. Има доста, как да кажа, отметки, нюанси, малки постъпки, голямо дислоциране на войски, че за първи път, не съобразявайки с реално фактическата обстановка, или по-скоро съобразявайки се заради топлата зима, Русия подготвя настъпление. И първия град, който ще падне, ще бъде Николаев и оттам нататък просто Одеса е в чувал. Как го виждате ви това нещо да се задържи всичко още толкова много месеци до началото на ноември? За мен, вие виждате ли подготовка за руско настъпление и то точно когато започва разпутицата в Украина? Тя по-скоро е почнала вече. Тя е почнала. За тази, значи да обясним, че този термин означава кална почва, за тези, които не знаят. Преди година и половина обясних, че най-големия съюзник на руския войник е генерал Сняг, а вторият, който му помага, това е генерал Кал. Преди година и половина предупредих, че много от западните машини няма да се справят в Украина, защото те не са правени за такава почва. Дълбоката кал в Украина доведе до там, че тя влизаше буквално до двигателите. Те даже не си даваха сметка на какъв терен изпращат тези машини, които дори като движение, като релация се провалиха. Все пак една война не се прави на асфалтово шосе. Не го сметнаха. НАТО си мислиха, че ще могат да атакуват по начин, по който не бяха добре организирани, да речем, от Азия страните, които бяха нападани, от Африка и те. Разбирате ли, това е крайно грешно поведение на логистиката и на мисълта на НАТО. Не защото тук не става дума дали някой харесва или не харесва структурата. Идеята за нейното създаване е да пази страните, но тя в момента НАТО не се изразява като пазеща, по-скоро вече като военен блок. Той не е отбранителен. Характерът му е съвсем друг. Питате ме по отношение на че първо трябва да падне Николаев. Това със сигурност вероятно ще се случи, хайде да не се заричам, преди Одеса Днепър. Защо обаче се бави? Вероятно ще има много по-голямо настъпление в разгара на лятото. Много по-сериозно настъпление, когато украинските войски не виждам как ще. И това ще бъде удар, между другото, политически по Европа. И тогава ще може всички критици на либералите, на либералните партии да кажат, ето вие не само не спряхте Русия, вие направихте всичко възможно Русия да завладее още повече от Украина. Това ще гарантира при всички случаи проблем за европейските партии на изборите. А след тях още по. А след изборите ще бъде още по. Защото тогава ще бъде още по-голямо настъпление. Но тук има нещо друго. Русия има полза да влачи тази война, защото тя изтощава икономически Запада и го разобличава, че първо не е подготвен, не е бил подготвен, подценил е противника и че той е обърнал на своя страна цялата стратегия и той показва в момента към глобалния юг какъв е всъщност Запад. От Канада заявиха вчера, че са помели, не е останало нищо в складовете и в мазетата дори. Тоест, всеки един ден допълнителен за Путин му носи политически дивиденд, дори тук не слагам в сметката икономическия такъв. Дори не го слагам. Защото той все повече и повече осигурява пазари на юг и изоставя и няма вече никаква нужда след войната да възстановява икономически отношения с Европа. На този етап той е почти готов да стигне до там, да успее да си гарантира една икономическа стабилност на страната, дори ако няма икономически
договори с Европа. Ако има такива, би било Тук добре да да ви се... прекъсна, но в средносрочен план, мисля, че ще се съгласите, че до момента големия печеливш от тази война са Съединените Американски щати. Не. Защо не? Защото са Той- напечатали просто малко хартийки. Не. Вижте, Вземайте. това е паника. Това е паника от тяхна страна. Това Така. означава... Обаче огромна част от икономическите гиганти, индустриалните гиганти на Европа се изнесаха в щатите. Реално обезкървяване на единственият блок, който можеше да бъде, който е и от тяхната страна, нали, на барикадата и който можеше да им бъде конкурент, той е обезкървен, срутен. Там имаме едни пионки, които ходят и вие как сам го казахте, те са в абсолютна паника и американската икономика стъпва върху индустриални производства, за които просто никога преди това не се е мечтала. И затова казвам, че в срочен план, не дългосрочен, а, американската икономика и щатите са печелившия в цялата ситуация в тези две години. Русия оставам на страни. В икономически план, ако имате предвид, че успя Америка да издърпа доста от предприятията от Европа, които са инфраструктурно определящи като производство и така нататък, които са изключително ключови и от автомобилна промишленост, и от химическа промишленост и прочее, и прочее, тук тя спечели, да. Но загубите като цяло, които са понесени в момента от Запада като цяло, са целокупни на Запад, са несравними. Но кучето не беше заложено във войната. Войната беше провокирана, за да може да бъде източена руската икономика, да бъдат завзети руските ресурси, за да могат да се помогнат на Запад. Проблемите в икономиката на Запада, в икономическата система на Запада, те възникват много преди това. И преднапечатването на парите по време на COVID допълнително потапя западната икономика, която няма визия от тук насетне, стои само въпроса: какво ще правим? Това, че няколко предприятия са успели да се замогнат, няколко корпорации са успели да... Това не решава проблема. Проблема е цялостен. Доларът, доларът в момента е пренапечатан. Това е фиатна валута. Не можем да го отпишем в никой случай. Но много държави ще започнат постепенно да се отказват от него. На този етап той стои все още добре и силен. Америка би могла да се реиндустриализира, ако има ясна програма, зададена, в този случай е задавана единствено от Тръмп. Друг е въпросът, че ние не знаем в дълбочина какви са неговите планове. Знаем само, че той иска да го направи. Нямайте съмнение, защото предния мандат на Тръмп той показва също понякога и крайни решения. Не изключвам да ги покаже и сега, ако спечели изборите. Но това, което демонстрира Байден като основа на създаването на нови конфликти и на нови войни, е несравнимо. В последните толкова светът се потопи в кръв. Не само това. Загубите, които Запада понася в момента от това, което се случва край Йемен, Бабалмандеб, прохода, това, което се случи, аз не смятам, че подозирам, че не е инцидент, с срива на моста на Балтимор. Това са тежки щети, това е черен лебед. Сриването на моста на Балтимор се подценява изключително много. Първо, стана ясно, че е необходимо 7 години на Съединените американски щати да го възстановят. В моите очи това е икономически атентат. Възможно е и да е на случайен принцип. Но как вчера се случва да се срути моста в Балтимор, днес се удря огромен шлеп в друг мост в Съединените американски щати, поправете ме, Арканзас ли беше? За това ние не можем просто да си кажем, това са случайни неща. Оклахома. Да, може би сме свидетели на действие на службите от типа танто за танто, което е напълно нормално на фона на всичко, което се случва. Аз искам да направя още една препратка към Украйна. Според мен, така, на база на информацията, която следим заедно с вас и други анализатори, ние сме свидетели на последния дъх на Украйна. Демографското изтощение, изобщо
това, че Русия в момента почна да работи активно по тяхната енергийна инфраструктура и да унищожава, което до момента те изчакваха. Може би това е една логична следваща стъпка на фона на всичко, което се случва. Така или иначе, ние не видяхме Украина да получи така желаното магическо оръжие, с което те да имат някакво надмощие. Но за сметка на това, от друга страна, влезнаха в употреба ретрофит авиационни бомби, които свършиха огромна и жестока работа в Авдеевка и останалите тежко укрепени райони. ФАП-500 с до 250 кг експлозив, ФАП-1500 с до 750 кг експлозив. В момента в производство са ФАП-3000 бомби, които са с тон и половина експлозив. Тяхното въздействие е толкова унищожаващо, че групово, нали, говорим за еквивалента на почти малък тактически ядрен взрив. Просто акумулирано във времето. Как виждате вие след терористичния атентат в Москва и промяната в говора на ръководството в Кремлин? Каква ще бъде цената, която ще плати Украина? Смятат ли те да я прекратят като държава, чисто териториално, или може би ще се върви към предходния сценарий, в който да остане една лишена от излъз на море, буквално пържола, която да бъде изядена от останалите държави около нея? Второто. Зеленски пред американска медия преди няколко дни на въпрос, той започна да говори за преговори. Като внимателното ослушване, той вече не говори за връщане на границите от преди 1991. Тоест, вижте, за него вече Крим не е въпрос. Тоест, Крим вече е отписан от страна на американския президент. Или поне са му обяснили, защото многократно настояваха, включително и от НАТО намекнаха, че в разговорите вече Украина трябва да има териториални отстъпки. Той говори за това, че Русия ще да седи на масата на преговори в момента, в който се откаже от завладените територии. Няма да влизам в дълбочина на логиката на това. Украина най-вероятно ще бъдат взети Одеса Русия ще направи всичко възможно да вземе Одеса. Спомнете си в едно от последните изказвания на Владимир Путин, струва ми се, че беше в Сочи на един младежки форум, но мога и да греша, точното събитие. Той каза, Одеса е руски град. Няма нужда да казва Владимир Путин, ние ще завладеем Одеса. В Сочи беше, да. В Сочи, струва ми се, беше, нали така, господин Кръснов? Да, там. Ако ние влезем в дълбочина на логиката на казаното на Путин, защото той никога няма да тръгне да говори по онзи урболешки начин, по който ставаме свидетели с европейски политици, а нерядко се случва и от страна изпуснати нерви от страна на американския президент, който се позволява да говори с епитети, обидни епитети не само към Путин, така се обърна и към Нетаняху, което не говори добре. Но и към това няма да се връщам. Той каза, Одеса е руски град. Това означаваше в буквален превод, че Русия ще си го върне. Не само, че е част от голямата история на Русия, този град, но и в чисто логистично отношение, и във военно отношение, и във всяко едно отношение, той вече откъсва Украина от море. Тя ще остане просто като една житница. Част от територията на Украина ще бъде предявена, нямайте съмнение, после от Полша. Заради огромните финансови потоци, които имаше и оръжие, което даде. Украина не може да говори. Международният валутен фонд преди една седмица каза, тази година имате да връщате, ако не пак лъже паметта, 1,5 милиарда. Тоест те започват да си искат парите, виждат какво се случва. Като не може да върне тези пари, какво ще бъде анексирана? То ще бъде взета част от тази територия. От Украина ще остане една много малка част, може би подозирам, че ще остане под 45%, около Киев. Говори се, че около 40% ще вземе, анализатори твърдят, а и подозирам, че така натам отиват нещата, с взимането на Николаев и Одеса, дръпвате просто една мисловна линия между Одеса и Белгород, който е в Русия,
и виждате какво ще влезе в Руската федерация. Просто отворете картата на Украина и ще видите какво ще влезе плюс-минус малко в територията на Руската федерация. На Путин не му трябва ултранационалистическите прослойки от обществото, които ще се изтеглят към Киев, безспорно. На него не му трябва онова население украинско, което никога не е обичало Русия, не е обичало руснаците и атакуваше Донбас. Защо му е? Затова той ще вземе само онази част от Украина, която и до днес не проявява признаци на омраза към Русия. А част от обществото се отъждествява и казва, че е рускоязично общество, че милее за Русия и прочее. Така ще се развиждат, според мен, процесите, но това ще стане ясно след... най-вероятно вече ще започне да се решава към края си, т.е. ще започне да се ориентира към края след изборите пак в Съединените щати. На този фон, съгласете се, това не е война. Това е едната страна полага всякакви усилия просто за да... Т.е. тази война е свършила. Тя свърши много отдавна. В момента Путин действително разрушава енергийната система на Украина. Днес пуснах обзорен материал в критично.bg какво е останало от енергийната система. Ситуацията е следната. Имат достатъчно ток, но тъй като са раздробени по места различни енергоизточници, вецове, тецове и т.н., се налага от много отдалечени места да се доставя електроенергия не само до Киев и нагоре към Лвов и така, което означава, че има големи загуби по пътя. Тези загуби са за сметка на икономиката на Украина, която и така е в ужасяващо състояние. Тоест, в момента Зеленски съзнава и цялото му политбюро, като той изчисти всичките си съветници почти преди 2 дни, 4 човека изгони, като един от тях е един от най-старите му приятели, който е създал Студио 95. Той съзнава, че няма да получи повече оръжие достатъчно, за да може да атакува, че ако атакува няма да има абсолютно никакъв шанс и че от него се очаква единствено да може да поддържа кампанията на изборната кампания в Съединените американски щати. Той е част от изборната кампания на САЩ. И не е ясно, защото те го натискат да търпи до момента, в който минат изборите. Защото вдигането на бялото знаме от страна на Украина, което вече няма да бъде прието от страна на Русия. Вече няма да бъде прието от страна на Русия, защото тя многократно казваше. Но вече казва, няма да се случи по начина, по който вие го искате. Ще се случи така, че на масата на преговорите ще се чува всеки глас. Тоест, дипломацията за мирни преговори не става ние искаме само, а вие трябва да изпълните. Дипломацията за мирните преговори е по 2 начина. Единият е пълна капитулация, а другият е слагане на аргументите и намирането на удобно за двете страни или за повече страни решение. Зеленски може да не издържи, както ви споменах малко по-рано в разговора, и да проговори. И тук е големия проблем. Какво ще каже? Защото той няма какво да казва срещу Тръмп, повярвайте, освен, че е получавал оръжие и по негово време на неговото управление. Но със сигурност ще повдигне завесата на въпросителните от страна сина на Байден. Със сигурност ще каже договорките с европейските лидери. И със сигурност ще стане ясно зад кулисите какво се е планирало. Нека не забравяме. Мирният договор между Украина и Русия беше почти подписан на 100%, когато британският министър-председател по това време Борис Джонсън отиде и след разговорите си с Зеленски, Владимир Зеленски скъса мирния договор. Господин Кардамски, споменавайки ускоряващата се предизборна кампания в Щатите, смятате ли, че геноцида, на който ставаме свидетели, етническото прочистване, на което ставаме свидетели в Палестина, показаха двете лица на една и съща монета? И овладяни ли са двете водещи партии в Щатите от еврейското лоби, което обслужва сионистките интереси в момента? Сионистките интереси на Израел. Всъщност има 3 течения на евреите в световен мащаб, но това е тема, която е много дълга.
струва ми се, че ние трябва да обърнем внимание на друго. Те показаха всъщност, че американската власт не може да се наложи над еврейския си партньор. Джо Байден не можа да убеди Нетаняху да престане с войната, т.е. да прекрати войната и да я изтегли. Нещо повече. Днес публикувах една информация, която мен ме шокира. ФБР започва да чука по домовете на хората, когато са публикували в социалните мрежи публикации, които не се харесват на властта. Едното беше свързано с жена мюсюлманка, която е публикувала остър статус срещу Израел. И трима представители, агенти на ФБР, отиват да разговарят с нея. Тя обаче се оказала окомуш и е наснимала, които се държаха наистина доста притеснени, защото те са свикнали, когато дойдат в дома ти, да треперят. Тя не трепереше. Тя беше възмутена по поведението, по начина, по който говореше. Чуйте я, има видео. Може би в България, ако имахме поне 1% такива хора, нямаше да бъдем в ситуацията най-олигофреничната прослойка на Демократичната партия от фенове да дойде да управлява България. Нямаше да имаме този ужасен шанс. Ако бяхме наистина малко по-сплотено общество и ако наистина това общество имаше малко повече отстояване на ценност. По отношение, искам и се обаче да кажа за проблема за газа. Това нещо ще доведе до абсолютния срив на Нетаняху, вече е повече от ясно. Разговорите в Доха се провалят поради проста причина, че Хамас искат да се изтеглят войските на Израел, а не са такива плановете на Нетаняху. Но тук е важно да кажем нещо друго. Еврейските крила започват да имат конфликти помежду си. Светът настръхна срещу безумията, които се случват в Газа. Такова кръвопролитие след Втората световна война, по такъв безобразен начин показано. И никой да не ми казва, че същото е в Украйна. Защото аз не съм видял реки от кръв, от деца, от взривени училища, тенденциозно избити мирни граждани от руснаци в Украйна. На фронта, да. Но тези хора са отишли с мисълта и с волята, собствена воля, че могат да умрат, защото те са войници. Това, което се случва в Газа обаче, това никога няма да бъде от тук насетне забравено. В главите на всеки здравомислещ човек се запечатва сцената на убитите деца. Това е палестинския холокост. Жестокост невидяна за последните 70 години. Невидяна. Такава чудовищност никой не е виждал. И отговорност за това ще бъде потърсена на Нетаняху. Между другото, започват разломни процеси в собствения му кабинет. Убеден съм, че в един момент еврейското общество също ще потърси сметка, защото светът не одобри и възстана срещу това, което направиха Хамас. Нямайте съмнение, че нито един човек на тази планета не одобрява клането, което беше направено от Хамас. Но това, което прави и днес еврейската армия с децата, които са в Газа, това е такъв геноцид, никой не може да си представи. А каква ще бъде рефлексията върху Байден? Сами се сетете. Мюсюлманското общество няма да гласува в голяма степен, т.е. ще имаме тежък отлив на гласове от мюсюлманската общност, която е в Съединените американски щати за Байден. Мичиган, Орегон и други щати. И други щати, които са наситено религиозно население мюсюлмани. Те ще гласуват този път за Тръмп. Освен това, вие споменахте за цялостния ефект върху колективния Запад и това, което се случва в Палестина, в Газа и в други части на Палестина. Буквално един онемял, но притихнал колективен Запад, който по никакъв начин не реагира и не предприе действия срещу всичко, което описахте. Защото аз не виждам по-силен сигнал за западните партньори, особено тези от глобалния юг, ако все още има такива, които дългосрочен план смятат да партнират с тях, които да не регистрират нещата, които се случват там.
И в самия факт, че едновременно ти можеш да пращаш по 3-4 самолета с въоръжение, амуниции и авиобомби на ден и да имаш двуличието, лицемерието и наглостта да пускаш, да парашутираш помощ, така че която най-често да размазва хората, които са отчаяни и се опитват да се доберат до нея, да ги смазва или те след това да се стъпкват, избиват, или да изчакаш те да отидат до въпросните контейнери, за да можеш да ги взривиш, разстреляш и прочее. Аз не смятам, че имаше нещо, което да разруши повече репутацията относно глобалната демокрация, която се опитва да наложи колективния Запад. Това беше жестоко и няма да бъде забравено, както казвате. Така че пораженията са дългосрочни. А има ли полезен ход Израел? Води ли Натаняху Израел към липса на полезен ход в един момент? Защото дори при промяна на падане на правителството на Натаняху, всички останали играчи, които заявяват интерес към управлението на Израел в момента, дори с по-меки думи, по никакъв начин не отстъпват от сионистката доктрина, която тя не се възприема изцяло от еврейската диаспора по света. Напротив. Така. Според мен Израел изгуби тази битка малко след нападението в Газа. Спомнете си колко пъти се опитваха да спрат интернета, да заглушат. Защото знаеха, за да го правят това, те знаят, че търпят имиджова щета. Ако колективният Запад печелеше до този момент войната в Украйна, то бе единствено през медии. Всеки здравомислещ човек, благодарение на Телеграм канала, примерно, защото бяха блокирани, ако си спомняте, и в Европа руските медии, за да се види другата гледна точка. Но пък ето критично се появи. За колко време ще видим? Но го има. А Нетаняху изгуби, защото светът видя за какво става тук. От тук насетне той няма полезен ход. Не ме попитахте за икономическите щети, защото сривът на брутния вътрешен продукт на Израел е зловещ. Той много от тук насетне много повече ще се задълбочава. Ефектът на връщащите се войници, които очакват да триумфират, това няма да се случи. Ефектът на недоволните войници обаче, които се връщат по родните си места, ще се случи. Защото много от предприятията, които те са работили, вече са затворили. Много е променена ситуацията в самия Израел. Те няма да получат овации за победа, защото, разберете, дори и вътре в самия Израел съм сигурен, че се случват тези процеси на съзнаване какво се случва. Никой не отговори на въпроса, който беше за мен основен. Как така? Най-доброто разузнаване в света, за което се води израелското, за най-добрата стена, изградена вероятно в света, бе прегазена буквално от Хамас. И то не от един и от двама, а от десетки бойци, които влизаха с всякаква техника в Израел, включително и с трактори. Как така се случи? Не ви ли прави впечатление, че всички спряха да задават този въпрос? За да са спрели да го задават, има само един отговор. И той е неудобен за Израел. Защото трябва да каже истина, която не му харесва и не го поставя в добра светлина. А под Израел си има държавен ръководител. И този държавен ръководител се нарича Нетаняху. Припомням, Израел преди войната се тресеше от протести срещу Нетаняху заради съдебната му реформа. Обвиняваха го в какво ли не, включително в плакати, че се опитва да вкара Израел в диктатура. Забравихме ли го? Да го припомним. Реши ли си проблема в някаква степен с тази война Нетаняху? Вероятно. Спихнаха тези протести. Но протестите, които те първа предстоят обаче, ще бъдат разрушителни. И още нещо. Светът вече е застанал на страната на Палестина. Светът, имам предвид обществата. Властите, които са на подчинение на демократите в момента в Съединените американски щати, бързо ще обърнат палачинката в момента, в който се промени политическото статукво. Друг е въпросът, че обръщам внимание, Тръмп се изказа много подкрепящо Израел и Нетаняху и че е зловещо това, което са направили Хамас и то само преди няколко дни.
Вие ме отвеждате към следващия ми въпрос и точно за монетата, една и съща монета с де-факто двете лица на една и съща монета, бидейки демократите и Да. републиканците овладяни от ВПК представителите, т.е. представителите на военно-промишления комплекс в формата на сенатори, както и от въпросното еврейско лоби, което реално контролира финансите в щатите. Т.е. отнет ли е политическия суверенитет на Съединените американски щати? Защото така изглежда. Значи това театро, което предложи Чък Шумър, знаете кой е, предполагам, с нали, тази по-гневна риторика спрямо Израел, нали, казахме каквото казахме, но срещу вас няма да бъдат предприяти действия, но моля ви не правете нищо повече, за да не предприемем действия, но да направите нещо, няма да предприемем каквото и да било, просто ще ви кажем, че сме много разочаровани от вас. Мисъл, докъде ще доведе това? И една победа на Тръмп, която е, нали, потенциален сценарий, би ли променила нещо, освен да продължи ескалацията в Близкия изток? Вижте, струва ми се, че Тръмп не може да си позволи в един момент да продължи тази политика и ще промени риториката си спрямо Израел и ще се опита да се седне на масата на преговорите и да се намери компромисен вариант за двете страни. Имам предвид за Палестина и за Израел. Много от тези, които днес хилядите, десетките хиляди, които протестират по улиците на Съединените американски щати, вярвам, че тези протести днес не са толкова интензивни, колкото бяха преди няколко месеца. Но тези хора не са забравили. Още повече, само преди 10 минути споменахме това, че мюсюлманите ще гласуват в голяма степен за Тръмп. Няма как да тръгне да ги разочарова още от първите дни. Тоест, той ще иска да привлече позитив, дивиденд за своята политика и ще се опита да вкара в някаква рамка Нетаняху. Тоест, първо ще се разберат еврейското лоби заедно с властта в Съединените американски щати, какво да се говори на световната сцена. А оттам насетне официализирането на това ще мине през Тръмп. Но то няма да бъде в насока продължаване на това, още повече. Самата война води до още по-тежки икономически последици, които са в Съединените американски щати. Обърнете внимание какво се случва в Йемен. Задава се вече от различни експерти, говорят, че Нетаняху няма да се спре до тук и ще се опита да нападне Южен Ливан. Ако това се случи, ако той нападне Южен Ливан, ще пламне неконтролирана война. Освен всичко, доколкото аз разбирам вече, американските интереси започват силно да отслабват в района и биват изместени от други. Дали му им се иска на Съединените щати до това да се стигне? Ето този въпрос трябва да се зададем. Тоест, в отговор на вашия въпрос, със сигурност Тръмп, колкото и да е силно лобито в щатите, трябва на евреите имам предвид, а то не е наистина слабо, то доминира в голяма степен. В един момент тази политика ще бъде променена. И всичко ще се насочи от там насетне като военни усилия от страна на Съединените американски щати срещу Китай. Благодаря. Въпрос, Тодор. Преход правим. Точно. За българската политика. Не. Един въпрос. Вие своята точка, всички усилия ще се насочат към Китай, с което аз съм абсолютно съгласен. Само, че за да може да се проведе една такава операция, която ще бъде доста дългосрочна, вие много добре знаете за големия геополитически триъгълник Щатите, Русия, Китай. И една от основните, то не е теза, то е доктрина, че за да се води война срещу Китай, един от съюзниците, не един, а съюзникът, който трябва да бъде на Съединените американски щати, трябва да бъде Русия. Та въпросът ми е, бъдещата кампания срещу Китай и евентуално едно неписано сътрудничество между Русия и Съединените щати, търговията за това сътрудничество ще бъде ли реално заличаването на Израел като държава? Първо, не виждам основания, заради което по формални или неформални пътища Съединените американски щати да започнат да си сътрудничат с Русия срещу Китай. В ключов момент припомням, че Китай помага в момента на Русия дори да изключим във военно отношение, което не е в толкова голяма степен, с търговските взаимоотношения и договори, които правят
Ако това не беше направено от страна на Китай и на Индия най-вече, а и на арабския свят, Русия щеше да загуби войната. В чисто икономически план. Тук съм съгласен. Ако не сте съгласни. Не, напротив, съгласен. Така Аз съм че не абсолютно виждам съгласен. Владимир Путин, той си гарантира вече следващия мандат. Инаугурацията мисля, че е на началото на май месец. Няма основание той да се обърне срещу съюзник, който е подчертал бъдещи взаимоотношения. Не забравяйте БРИКС, че това са два от основните партньора в БРИКС. Какъв сигнал ще даде Русия, ако изтече подобна информация? То ще бъде видимо към глобалния юг. Очаква се сега в Казан есента да се създаде банката на БРИКС. Дали ще се случи до валута на БРИКС, предстои да разберем по-скоро. Не, по-скоро ще се търсят други механизми на разплащане. Говори се за банка, със сигурност, че ще има. Не вярвам Путин да го направи. Още повече си спомням, че по-миналата година, когато беше срещата между Си Цзинпин и Владимир Путин, на излизане от срещата миналата, на излизане от срещата Си Цзинпин каза: ние тук положихме основите на политика, която ще се случва в следващите много години. По памет. Цитирам. Аз съм абсолютно съгласен с вас. Само, че тогава цялата политика, риторика и абсолютно всичко, което се очаква от Тръмп, то става безмислено, защото ако той държи само един ъгъл от този голям, огромен геополитически триъгълник, каквато и кампания да има срещу Китай, тя е просто безмислена. Това ще ви доведе в дългосрочен план до пълното унищожение на Съединените американски щати. Аз това имах и визирах в предвид. Ще ви кажа, по това, което струва мисля, че ще направят Съединените американски щати, е да минат към икономическа политика на изолационизъм, протекционизъм, за да може да се стигне да започнат въпросната реиндустриализация. На него не му трябват взаимоотношения с Русия, за да може да напада Китай. Той ще утвърди договора АУКУС, т.е. пакта АУКУС, военния пакт. Не зная дали ще се разпадне, по-скоро може да се разпадне НАТО или да го завещае на европейците да го издържат. Но той ще концентрира финансовия ресурс в отбранителната промишленост, във военната промишленост, именно точно за Китай, срещу Китай, за да се завземат тези пазари. А целта на цялата тази работа е да се концентрира финансов ресурс, за да се върне индустриално на световната сцена отново Съединените американски щати. Не подценявайте се. Не са толкова те, че имат голям проблем. Имат огромен проблем. Но този проблем има едно решение на този етап. Скъсването с тези политики на демократите, които хвърлиха абсолютно всички усилия не в индустриализацията, в реиндустриализирането на страната, изместването на производството извън от Съединените американски щати. И вижте какво се случва. Те инвестират в неща, които нямат добавена стойност. Те инвестират в случая в изкуствен интелект. Но този изкуствен интелект, той няма да направи пътищата, той няма да поправи мостовете. Той няма да оправи канализационната система, която се разпада в редица градове. Той няма да поправи щетите по предприятията, които влизат в тежка амортизация, защото помня, в едно от предаванията си говорихме, че те минават този 60 годишен срок, горе-долу инженерите казват това. Всяко едно съоръжение вече стига до абсолютно морално изтощение след 60 години, 80. Тоест, това време вече отминава, когато последния път е имало силна индустриализация, върх на индустриализацията в Съединените американски. Нищо не е направено по цели магистрали, нищо не е направено по редица мостове, нищо не е направено по канализацията на редица градове, нищо не е направено по отношение на електропреносната мрежа, само кръпки. Тоест, изисква се колосален финансов ресурс да се хвърли, а не да се разпилява. И основната задача в случая тук е той да не се дава на други места. Тоест, задачата му първо е да започне да убеди народа, че е нужна индустриализация, мага, както знаем, Make America Great Again, той ще го направи това нещо. Оттам насетне, той ще концентрира ресурс. Не му трябва Русия за това. Той ще работи с Канада, ще работи с Япония, ще работи с Австралия, вероятно Нова Зеландия и така нататък. Тоест с тези съюзници. Но Европа ще бъде напълно изоставена. Може би ще останат някакви представители, защото няма изцяло да се отдръпне НАТО, ще остане
В няколко страни, в Румъния със сигурност ще има силно присъствие, в Полша неминуемо ще има силно присъствие, която се очертава военната столица на НАТО. Германия вече Берлин изпада от класацията, затова е виновен, разбира се, Шолц, с цялата му политика на наведеност. Той не показа присъствие. Забележете, че поляците протестират срещу Украйна толкова интензивно и почти никой от Европа не можа да им каже нищо. Включително и техният министър-председател и техният президент вдигнаха пръст към Брюксел, защото те видяха в приключение със собствените си земеделци, които отстоят правата, а същевременно протести, които се случват в Европа, в други градове, се опитват да ги смажат. И на база казаното всичко, което казахте и изложихте до момента, ми идва следващия въпрос. В този случай, говорейки за България, според вас, отваря ли се малък геополитически прозорец, докато преговарят атовите, България да се измуши още веднъж от съдбата на историята, от вятъра на историята? Не виждам кой да го направи. Само за Въпросното секунда, господин измушване, за което Кардански, вие само за говорите, секунда. трябва да има политическо лице да го направи, трябва да има воля. Може ли да ми го посочите в България този човек, този политик, който ще се измуши? Аз не го виждам. На второ място, исках с няколко думи, защото времето много напредна. Първо да кажа, това, което съм подготвил в сайта, вече хората, които го четат, които влизат в него, от публиката, която ще ни гледа след като пуснете записа, вече можете да правите дарение, което е важно. Не си мислете, че когато пак на онзи принцип, ако аз не го направя, Иван ще го направи, пък Иван си мисли, че Петър ще го направи, ще проработи. Опитът ми показва, че почти не работи това нещо, а този сайт не може да се издържа по никакъв начин друг, освен от самите хора. Обръщам внимание, че Google затвори вече плащанията към неудобните сайтове от вече един месец. По отношение на докладването на сайта няма смисъл да обяснявам, вече се досещате. Самата власт никак не го харесва в България, а със сигурност не го харесват и тези, които в посолства го следят. Имам информация, че подобни неудобни сайтове, като Критично ВГ, като Обективно ВГ, вероятно, може би, не знам гласове, може би Поглед Инфо, също се следят под лупа. Но пък такива като, хайде да не казвам, но от капиталците, със сигурност не се притесняват за бъдещето си. Ако ви се чете Капитал, няма проблем, четете го. Но край на краища критично се нуждае от вашата помощ. България. Ние винаги с радост сме подкрепили, ще продължим да подкрепяме Сега, критично БГ. България, благодаря. Искам да обърна внимание на анализаторите, които казват. Днес също слушах Диана Дамянова, слушах Тошко Йорданов и политици и прочее, започва да говорят, че едва ли не всички, освен Продължаваме промяната, ще имат възход на партиите си. Аз имам само един въпрос към тях. Откъде? Откъде ще дойдат тези гласове? Не говорим за изборите в България, да ви питам, анализаторите. Може би някой ще вдигне малко. Със сигурност ГЕРБ ще вдигнат много. Но как тези, които са били разочаровани от ГЕРБ, недоволни и са гласували за Продължаване промяната, после пак ще се върнат към ГЕРБ? Това няма как да стане. Сега, почнаха да ми изреждат. Само Продължаваме промяната ще падне. Наистина Продължаваме промяната ще реализира срив. Дали той ще бъде 3, 5, 7%, предстои да видим. Искам да видя кампанията им. А ако оставят Кирил Петков да говори още 5 интервюта, може и да не влязат в парламент. В смисъл, аз съм убеден, че Лена Бориславова го гледа. Да види Божинката, да види и него и да прецени дали трябва да го остави да им прави кампанията. То момчето може да си мисли много неща. То момчето си мисли, че може да бъде и премиер. Ние също го гледахме с голямо любопитство, сега го гледаме с голяма тревога. Защото докато бяхме любопитни, то се пишеше на наш гръб. Оглеждайте се за тези, които ще гласуват за Продължаване промяната, за да видите натюрела. Ще спечелят ГЕРБ. Безспорно ще спечелят ГЕРБ, защото първо ще имате един много силно изразен протестен вод. Срещу Продължаваме промяната и тези, които по някакъв начин са били сърдити на ГЕРБ през първите им години на управление, по-скоро вече и заради раздори, защото знаете, Цветанов беше отстранен, близки крила, крилца и т.н., които не са били доволни. Сега може би ще отидат да гласуват за Борисов. Той се връща на бял книг.
ДПС ще се опита да покаже най-доброто от себе си, след като има двама нови съпредседатели. В лицето на Делян Пеевски и на Джевдет Чакъров. Заръката, която беше от Ахмед Доган, може да бъде разчетена така. Умната от тук на не искам да видя резултат. Чудеса от храброст ще положи Делян Пеевски, а той е изборджия. Да не бъде подценяван. И убеден съм, че ще постигнат по-добър резултат. Тяхната голяма игра в момента ще бъде да минат Възраждане. Тоест Възраждане да не бъдат трета политическа сила, а да минат зад тях. Хипотезата дали това нещо ще се случи зависи от поведението на Костадин Костадинов. Виждам, че е започнал да омекотява тона си, което може да му доведе позитив. Но този път за Възраждане няма голямо събитие, за което да се захване, както добре отигра. Припомням, зеления сертификат му доведе, т.е. позицията, която беше на Възраждане срещу зеления сертификат, импонираше на огромна маса хора и много голяма мека аудитория се ориентира да гласува към Възраждане, независимо дали беше запозната в основи с политическите послания, които излъчва партията. Следващото нещо, което успя да добре да отиграе Костадин Костадинов, беше сега за местните избори, но не му достигна. Това беше паметника на съветската армия. Предния път си спомням, че отреагира за начина, по който, ако не ме лъже паметта, изгонването на руските дипломати, изкъсването с икономическите отношения, какво ще доведе до България и т.н. Тоест, той успяваше да хване гребена на ситуацията и да изрази онази правилна позиция, която искаха да чуят хората. Сега нямаме такъв проблем. Сега имаме едни ненавиждани, продължаваме промяната в голяма степен от обществото, заради скандалите, които непрекъснато бяха демонстрирани, невъзможността от тяхна страна да отиграят да бъде в тяхна полза това. ГЕРБ успя да убеди всички, никой вече няма в България съмнение, че виновни за провалите на преговорите и разиграването на българския народ не са в полето на ГЕРБ, а са в полето на продължаване промяната. Слаб пиар. Слаб пиар. Категорично слаб пиар. Слабо аргументиране, категорично слабо аргументиране. Да не влизам в подробности за продължаване промяната. Гледам, че в момента Костадин Костадинов се обръща с остро говорене срещу продължаване промяната, дали това ще му донесе дивиденд, предстои да разберем. По-интересно би било след примерно месец още преди да се случат изборите, дали няма да бъдат касирани изборите за кмет в София, защото вече и тази хипотеза се допуска. Моят голям въпрос е, просто търси ли си подходящия кандидат за кмет Бойко Борисов или не си го търси? Ако го е намерил избори, може би ще има. Ако не го е намерил, може би няма да има. Така че това е голямата драма. БСП може би ще вдигне малко, но много малко. Това е всичкото отпадането, защото продължаваме промяната успяха да убедят редица възрастни хора с увеличението на пенсиите, че е за тяхно добро. Само, че някакси те успяха да проумеят, че ще ги плащат внуците тези кредити. Увеличените пенсии, увеличените заплати и т.н. минималната работа, всичко това нещо е бъдещите сметки. И тези, които много се радват за от увеличените пенсии, само да помислят, имаше нужда да бъдат увеличени наистина. Но никой не попита откъде идват парите. Само обръщам внимание, износа на България се е сринал. Преките чуждестранни инвестиции силно намалели. Единственото нещо, откъдето можем да намерим пари в момента е кредити, кредити, кредити. Кредити, давене с кредити до невъзможност. До невъзможност. И в един момент ще влезем в гръцкия сценарий, само че ние нямаме такива острови, които да отдаваме на богати държави, които искат да си изградят курортите за 100 години. Само предупреждавам това. Още малко и наистина тази държава ще да бъде хвърлена в безапелационна криза. И забележете, никой, между другото, има такъв народ. Най-добре аргументираха посланията си срещу тях, срещу Слави Трифонов. БСП опитва се нещо да говори. Не знам защо не са убедителни. Къде са им икономистите? Пак питам. А то всъщност не знам имат ли икономисти в парламентарната им група. Неубедително са ми все още ми стоят. Така стоят нещата. Възможно е да има изненада за тези избори. Благодаря ви много, Възможно е да господин влезе нова Кърнамски. политическа сила. Благодаря ви много Да. за изчерпателния анализ. Аз не виждам дигнати ръце. Знам, че времето напредна. Искате ли да споделите още нещо с нас за моментно състояние на
България или? Единственото нещо, че очаквам, възможно да се появи нов политически играч в следващото Народно събрание. Той ще бъде, не виждам за сега, той ще бъде коалиционен, т.е. от няколко малки партии, които предявяват. Леви ли ще бъдат партии? По-скоро ще бъдат център консервативен. Може би ще има и ляво ориентиране, но това ще бъде един консервативен, едно консервативно ветрило. Защото за следващия парламент съм сигурен, че хипотезата ПП отново в правителство ще бъде унищожително. Унищожително ще бъде. И следващото правителство ще трябва да бъде на големия компромис и то е следният. Да, ние не харесваме тези, но ние трябва по някакъв начин да преглътнем его, принципи и каквото и да е било. И в едно било експертно правителство, зад което ние ще застанем, да изкараме страната от кризата, а още повече, че вече се очертава глобалната картина каква ще бъде, за да може оттам насетне вече да се развият другите процеси на стабилизиране. Това вече ще бъде правителство, което има мисията да задържи страната да не, да не остане в свободното падане. А тя в момента е. Окей, последен въпрос за среща. Тодор, бъди конкретен и кратък, моля те. Много ме е конкретен въпрос на тези избори. Защото аз се надявам, че все повече хора слушат, почват да чуват. И тези избори, да, знам, че звучи като шаблон, но наистина могат да бъдат много живото определящи за напред. Това ми е въпрос. Прав сте, действително ще бъдат жизнено определящи за страната. Човек трябва много сериозно да се замисли за кого ще гласува. Призовавам хората да гласуват още от сега. Аз още не съм решил за кого ще гласувам, между другото, за себе си мога да го кажа. Много сериозно ще се запознаем с политическите послания, не с говоренето на лидерите. Ще прочета платформите, изборните. Какво казват партиите, че искат да направят? Защото струва ми се, че следващия път ще теглят чертата и ще пишат, ние сме за това, това можем да се прегърнем, не можем да се прегърнем. И ще се окаже в един момент, че партии, които до вчера не са се понасяли, ще се наложи в името на това да кажат, поставяме си мандат, време от 1 година, 2 години. Само експерти. Първо да се направи оценка. И между другото, за първи път ще станем свидетели на ревизия на последното управление. Бъдете сигурни. Този път няма да има замитаме всичко под килина, взимаме отново бялата книга, в която нищо не пише и я прехвърляме на следващите. Този път струва ми се, че ще има ревизия, защото ако не го направят следващите, в които със сигурност ще бъдат ГЕРБ, тъй като ще са водеща политическа сила, ще им искат сметка, включително техните избиратели. Между другото, едно от добрите послания, които могат да предприемат, ако решат, разбирате, това си е тяхна работа, е да кажат, че ще им искаме сметка. Защото това се пише и на гърба на ГЕРБ. То се е случило с подкрепата на гражданите за европейско развитие на България. Но ние като цяло в момента сме в ситуация, в която по-скоро приличаме като граждани тръгнали към африканските страни. Отлични финални Тежки думи. процеси. Благодаря, господин Кардамски. И аз Благодаря за отделеното време и се надявам скоро пак да имаме шанс да се спуснем в заешката дупка, да говорим в детайл. Пожелаваме ви приятен уикенд и до нови срещи. До нови срещи. Благодаря ви. Благодарим ви. Как сте?